Добър ден! Това са ранните новини по Яворов 1. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Кирил Кирилов, а това са най-важните събития до този час. Важна новина в страната. Денят започва с новината, че цените на основните стоки и услуги в страната отново се покачват. Водата и електроенергията поскъпват с 20%, хлябът с 5%, а учителските заплати ще бъдат увеличени с 0,01%. Очаква се официално изявление от Министерството по-късно днес, а ние ще следим темата отблизо. Извънредна новина. Тук що получихме информация за инцидент пред Kaufland. Включваме на живо. Николай, чуваш ли ни? Дами и господа, намирам се в епицентъра на събитията пред Kaufland. Точно преди броени минути кошар беше намушкан 21 пъти, а в последствие и застрелян още веднъж, защото извършителят е искал да се подсигури. С нас е един свидетел на случилото се. Моля, можете ли да ни разкажете по-подробно? Какво сте вие? Потаскват система и къса се намерите, бягахме голямото университет. Като бяхме там до входа на Kaufland, и чувате ни двама как карат пред Kaufland. И гледам, къде са тук бягаш, наръга ви, и вади един нож от това си. И акти не са го наръга. Но се избяга. А каква беше вашата реакция на случването? Шокиран. И естествено, това не ме спря да продължавам да бягам за място. Да, какво? Оказало се, че този бездомник е бил ученик от Клео Яворов. Ще ви държим в течение всички нови подробности. Връщаме се към тебе, Киро. Благодаря, Ники. Наши репортери ще следи развитието на случая. Промяна в историята. Историята винаги е била пътешествие от простото към сложното. От откритията на древния човек до високите технологии на днешния човек. Как се е достигнал от два обикновени камъка до съвременния компютър. Нека видим кадри, които проследяват еволюцията на човешките изобретения. Да! Джарвис, свържиме се с администратора. А сега времето. Какво ще бъде времето днес, Ники? Очаква дъждовно, студено и слънчево време само в рамките в един ден във Варна. А през седмицата следователно бурно време. А температурите ще се движат между 0 до 30 градуса. Най-добре се подгответе с зимно облекло или облекло като за плаж. А сега малко спорт. Спортните събития от деня включват крайния резултат от футболната среща между Черно море и Явровци, като Черно море победи с 4-3. Решаващият момент настъпи в последната минута, когато нападателят на Явровци Любомир Ангелов пропусна доспа, която можеше да изравни резултата. Поканихме двама гости, за да чуем тяхното мнение по темата. И така, първо ще дадем думата на Митко Митков. Какво смяташ за този пропуск от страната на Любомир? Значи, честно казано, такъв пропуск може да се случи на всеки, особено под напрежение. Явно не му е било денно. Ама как препусна? Важното е как ще се възстанови след това. Дали ще се върне по-силен или ще покаже характер в следващите мачове. И дано той път да не препуска. Благодаря, Митко. А сега, нека чуем и мнението на нашия втори гост, Халил Пачката, който е бивш ММА боец. Въпрос към Халил Пачката. Как оценяваш представянето на Явровци в този матч и какво трябва да подобрят? Загубиха матча. Много лош. Заложих къщата, децата, жената. Ле, само жената. Нали няма да го излъчат и на ефир това? Телевизора там жената гледа, не искам да го вижда тя. Няма, нали? Няма, спокойно, Халиле. Благодаря. Любомире, брой си дните, Любомире. Такава доспа. Децата няма как да изпуснат с леве как. Играят много по-добре от тебе. Брой си дните, Любомире, оглеждай се на 100, докато влизаш до колата. Докато пътуваш, някоя джанта ще спукаш ти на тъмна. Искам Любомир да е извън отбора. Извън отбора следващия матч. Искам да не го виждам. Загубих всичко. Любомире. И целия Яворовци. Леле, отбора? Зле, ама добре. Добре, ама зле. Нали? Ама зле. Ама Любомир, много зле. Благодарим. Вършваме с нещо по-увеселително. Видеа, които сме подготвили за вас с надеждата, че ще ви усмихнат.
То сме им открили. Халиле! Ушах 21 с нас е свидетел със случването. Ще ви да... какво беше? Ще ви да... Това беше... Ще ви държи... Готов? Не съм го спирал. Сега го репетирам. Той снима. Видим темата по ново. Извън едно новина. Тук що получихме информация от... Добър ден! Това са ранните новини по Яворов 1. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Кирил Кирилов, а това са най-важните събития на този час. Не спрях си да барам ли си. Добре. Кът. Добър ден, това са ранните... Сега. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Нашия репортер. Много, как да кажа. Сега. Чакай. Много. Добре, 1, 2, 3. Благодаря. Благодаря, Ники. Нашия репортер ще следи развитието на случая. Забравих, че трябва да продължавам напред. Това бяха новините до този момент. Останете с нас за още актуални репортажи по Яворов 1. Благодарим ви, че бяхте с нас. До скоро!